Папата на историческо посещение в Турция. Франциски и турският президент Ердоган се обявиха за диалог между религиите, за борба с фанатизма и фундаментализма. С още информация нашият кореспондент Михал Юзерган. Папската визита, която протича при изключителни мерки за сигурност, е първо посещение на високо ниво в остро критикуваният от опозицията помпозен сарай на Ердоган. След срещата на 4 очи, двамата отправиха едно послание. От особено притеснение е факта, че благодарение на ислямистки и екстремистки групи много общности продължават да страдат от варварство и насилие заради религиозната си идентичност. Турският лидер изрази безпокойството си от ескалирането на проявите на расизъм, ислямофобия и дискриминация в западния свят, както и погрешното приравняване на исляма с фундаментализма и терора на радикалните групировки като Ислямска държава. Духовният водач на римокатолическия свят благодари на Турция за голямото гостоприемство и щедрост към близо 2 милиона бежанци от началото на войната в Сирия и призова светът да прояви повече съпричастност към усилията на Турция и драмата на бежанците. Накрая Светият Отец отправи молитва: Господ да пази Турция и нейната мисия на важен миротворец. За новините на Нова от Анкара, Михал Юзерган.